много красиво в тази Германия, ама. Погледни по спокойствие. Там до фирмата, аз поне спах в селото, има един прек път, където спестявам 3 км, ама еднопосочен, един само БМВ изфуча там, тръгнах и аз ама гледам отсреща, идват коли, а не, в смисъл тук е широко, нали, в смисъл това си е тако. Там до това кръгово, са където трябва да отидем, от там тръгва ония път еднопосочния към местото, където спах, точно беше преди него. Чудех се дали да тръгна, да изчакам, защото то няма движение. Иначе обиколих ел там, за да дойда тука. Селото се казва Ромерскирхен. Църквата на ромите ли е това? На Ромел ли е? Ромел е известна личност от преди близо 100 години. Много готини къщички. Три са в селото, май. Там по-назад имаше табелка 30, ама... Влезте в колелото и вземете втория изход. Гледайте, няма огради, няма нищо. Щях е оттам да дойде. Тонова кръгово там. Еднопосочно. След 200 метра се видите наляво. Сега търсим фирма Синома. Когато има кученца. План. Това е някакъв магазин кап. Мария Кюри Штрасе. Синома. Ще пристигнете на место назначението след 250 метра. Синома. ГТУ.
цветя тук. Стигнахте место на значението. Аз не виждам такова сино ма. Тук са на спирали, тук е колоно. А, ево, а, Симона, бе. Той е Симона, тия са ми го написали Синома. И на мене ми заприлича на Симона. Ама, гледайте сега, обаче къде ще се разтоварва, сигурно некъде в тия тако. Симона, е китайката тръгва да излиза, да ме посреща. Ай, бандата. Е, защо наляво, като магистралата е? Даже тук трябва да излезам. Некой е бутнал там мъгъла. Играната. Навито се опита пак там през някакво даже друго село ми да мина. А отде видех, е тука има, аз като идвах видех табелката, че магистралата е тука. Да, аз отде трябваше да мина там. Ей, тука неква Марица изток. А може и да е атомна централа, да? Некой пише в коментарите, че това са атомните централи и това е само пара. Може и пара да е само, но вижте какво прави. Значи в Германия може, в България не може. Много лицемерие има в европейската политика. Аз едно време виках, тия хора са честни, нали, мислят за хората. Такова. Казва се, че изобщо не е така. Може би преди 30-40 години е имало някакъв морал в политиката. Пак не е било как трябва. Но е било някакси по-различно от сега. Сега е нещо страшно. Сега отивам в Дюселдорф да оставя този контейнер. Още като почнаха да ме разтоварват в 9 часа, им писах в офиса, викам, пишете им там на РБК да... да търсят някакъв контейнер, защото миналата седмица е така. Оставих го в Дуисбург контейнера и чак на другия ден дадох нов контейнер.
на хора го натоваря и го карам за Антверпен. В смисъл на мен ми пука, аз съм на ден. Ама... неща фалират. Ептен безславно фирмата, на която им карам камиона. Превишавате ограничението на скоростта. Вижте, светна жълто и понеже засеч, че карам бързичко, задържа. Жълтото седя много дълго време преди да... всъщност, докато минах, си пеше жълто през цялото време. Къде е та камера са след 225 метра? След 50 метра... Ае, вижте къде се е служили. Гледайте какъв радар интерес. За първ път виждам, така като съндъци сложени. Това ако... да, натиснах ли, че е правилно? Май да натиснах. Какви готини неща за двора продават. Това между другото е тръкмейстъра. Е, тук сега пак има камера от лявата страна. Тук е отбелязана, обаче е отбелязана, нали, че е от тази страна. Между другото, аз вчера вечерта минах от тук доста бързичко. Чувах се дали не спра на тоя паркинг, ама беше много пълен. Сега има места. Тук съм спал на тоя паркинг, между другото, преди време. А, сняг и лед. Това от някой камион е паднал тоя лед, защото тук няма. То си беше някакво смесено такова, сняг и лед. Явно е почнал и тук да вали сняг някъде. Но беше студено, тази нощ беше студено. Така, днес е 28-ми, мисля, вторник е. До края на седмицата ще се въртиме тук и в петък трябва да взема контейнер за България. Много ме е яд на ти от фирмата, защото те със сигурност са планували отдавна да прибират камионите. Защо в последния момент в неделя ме изненадват? И аз им писаха, бе, хора, току-що е сега днес купих кола и си правя сметка, нали, с нея да се прибира. Някой беше писал в коментарите за първи път ли си разочарован или изненадан от българска фирма. Не, то за българските фирми това е, нали, нормално нещо. Ама, хубаво, кажете, имаме планове да прибираме камионите, няма да се бачка повече. Нали, в смисъл нямам нищо против, ама по-утрано, не в последния момент.
те сигурно ще ми кажат чак в петък, примерно, като такова, закачаш контейнер за България. Ама понеже от фирмата има няколко човека, на които съм казал, че ще купувам кола, и най-вероятно те са казали в офиса ли, не имам идея. Ама тъпо, така ти объркват сметките, бати. И аз тая кола купих, за да мога да се прибера с нея. Тя не ми трябва реално. Много тъпо. Много готина машина. Разчетка за колан. След 300 метра се отклонете на дясно. Отклонете се на дясно. След 330 метра завийте надясно. Вземете следващият десен завой. Що от тук ме води всъщност? Да. След малко стъпваме на магистралата. Превишавате ограничението на скоростта. Дано да има паркинг с туалет на там някъде в този участък, по който минаваме през магистралата. Тук няма къде да отидеш от туалетната. Това е толкова тъпо, че не е истина. И ХХ3. Това е електрическо, май бе, или не е електрическо? Би трябвало да е електрическо. Много е красиво. И ХХ3. Да. Почти съм 100% убеден, че е на ток. Айде, да, айде, карай, не.
тук на магистралата спираме това. Спираме филмчето, защото бъка от ченгета и камери. Пък да не се отдави. От камиона какво пада? Не знам дали се вижда. Парчета лед. Вижте как падат парчета лед. Гледате ли как летат от камиона? Това е бил някъде на Студено, е тук. 10 км. Продължава да пада от камиона. На всички брезентови камиони, примерно от влагата, от даже и да не вали дъжд, от влагата събира, става на вода и като замръзне и като тръгнеш сутрин, първите няколко километра, е така пада. После ако има нещо интересно, ще снимаме пак. Метол с контейнера отива към Неос. Тук пак има терминали, такива контейнери. Съм с Дюселдорф. Това вече си е Дюселдорф, да. Много яки сгради. Полицейски бус има зад трамвая, сега се разминаваме. Какви оранжери. Камерата тук. След 300 метра завийте наляво. Та холандската програма, то апликейшн такъв. По-добра от та, къде е за Германия. Гледайте трамвая, как е рампа направено. На една равнина, не да се качваш. Пригответе се да продължите на след 700 метра.
След 300 метра продължете наляво. Абе, не съм сигурен на тази кула дали не се качвахме с жена ми. Защото тя тук една година обикаляхме с колата из Германия. И тя много обича да гледа от високо така. Се качвахме на няколко кули, е такива високи. Ама... Наляво, като тук сме на дясно, моле. След 80 метра продължете наляво. Айде да, карайте. Пригответе се да завиете наляво. След 690 метра преизчисляване на маршрута. След 150 метра завийте наляво. След това вземете следващият ляв завой. След това завийте надясно. Баясто дъно си е вече. След 530 метра. 3 градуса навънка. Айде, давай. Тия с такситата... Съдът и самотляват само и само да начукат там някоя стотинка повече, но... Колко остава ни такива. Между другото и предния път, когато минах от тук, снимах е такива колелета. Остава ни много. Не колелета, как им викаха... Скутери. После като излезе тук, ще спра на матос камион са. Защото сега като остава контейнера, трябва да чакам да ми дадат нов контейнер. Това кой знае кога ще стане. А само е тук местото за спиране. Като ги вземат местата и... Не, тук сега примерно не мога влезе на то паркинг, защото това си е на фирмата и... Ще ни изгонят.
от терминал, как се казваш? Не ДТЦ, ДЦТ, какво беше? Вземете следващият ляв завой. Тук между другото на този терминал има паркинг. Обаче пролета веднъж бех спрел, тъмън пуснах пауза и дойдох и ме изгоних. А тук в Германия, кажат ли ти махай се, се махаш. Във Франция, като ми кажат махай, нали, махай се, аз им вада една бира и показвам им, викам пия, не мога да карам, те е добре, седи си тук, айде. Обаче, тако. Тук не ставам. Ай, ладът, много весело. И така, после ако има нещо интересно, ще снимаме. Изгънах си шасито. Викам да си търся някакво место за паркиране. Те па веднага ми дадоха тук да отида на Неос да взема пак 40 фото в контейнер. Само ето го сгъвах това шаси. Ай, през това време ми праш от офиса прати. Тук миналата седмица возих, взех от ДЦТ-то в Дуизбург един контейнер, такъв малък, 20 футов. Ходих, натоварих го с някаква фирма Компо в Германия и го оставих на 17.42. И тия се съмнявали, че е оставен контейнера. И ми пишат, прати това на 17.42, явно не дават бележки, защото тук нямам бележка от 17.42, нямам никакъв спомен. В смисъл, остави го контейнера там. Но клиента се съмнявал нещо. Какво се съмнявал клиент? Вземете следващият 10 завой. Тази сграда се казва Ларго. Аз знам, че Ларго има в Пловдив ли? Мисля, че в Пловдив беше Ларгото. И тая ходим на Ларгото. Та тук в Дюселдорф това е Ларгото. Е, там пише Ларго. С гондолите са най-отворени. Газ. В смисъл, и аз можеше да влезе тук в тази лента, ама... Много готини сгради има. Не знам, това не е мол. Това са някакви такива административни сгради, въпреки че долу тук са нарисувани някакво семейство. А, семейство. Някакви гейлове тук с куче.
То зад мене с жълтия камион. Светка му на този джипа да излезе, където... Светна на пешеходците зелено да минат и... Аз исках да си седа в десната лента, да си карам бавно. Ама... Трябваше да им направя место на пешеходците. Е, това вече отпред е някакъв мол. Най-вероятно, защото има магазин долу с играчки. Абе, доскоро беше готино за живеене на Германия. Ама вече и тук е безумно скъпо. А заплатите не са кой знае колко високи. Вече. Е, тая германка май красива. Ченге. Пригответе се да завиете надясно след 940 метра. Не знам това колело, със сигурност от тия където се дават под найем, ама дали е електрическо и то, защото има педали, ама много... Това дали е електромотор? Май не. Толкова бавно са то. Са то знак 30 тона забранено. Оня ден ме снима тук една камера. Хем минах бавно. Сам може пак кея камерата тук, че ги свалям, защото ако ме штракне...
не, не светна. А има някакъв знак за 30 тона, ама минават камиони и пред мен се движи камион. Аз общо ми тегло в момента не е, няма 30 тона. Обаче по талон, защото те гледат максималното. Влекача се води 19 тона общо тегло. Той е, че тежи на 7 тона и половина, по-малко от половината. След 300 метра се отклонете надясно. Превишавате ограничението на скоростта. Отклонете се надясно. След 290 метра продължете надясно. Един немец не ходи пеша. Е, сега сутринта разтоварваха една фирма, китайци. Ама китайката много добре говореше немски. Ей, тая китайка, къде дърпа тук куфъра. Айде, бе, Фортуна. Едно време имаше един филм Ф като Фантомас, френски, с Луи Дюфинес, играеше полицейски и такъв там шеф. Не шеф, някакъв инспектор. Абе, в смисъл по телевизията го дават, нали, там, като с борбата му с Фантомас. Го даваха на него. И... Готов имам филм, че то от 65-та и 4-та година, някъде. Превишавате ограничението на скоростта. Е, сега светна. Продължете на дясно. След 80 метра продължете на дясно. След 200 метра завийте надясно. След това завийте наляво. Вземете следващият десен завой. Македонец. Кюстендилски номер. Като видите къна или е, само македонци. Само макета. Его ми, на червено макето. Ето. Аз спирам тук. Ето, аз ще спра. Макето мина на червено. После аз съм бил тако. Вижте макетата как минават. Аз чинно си чакам тук като мухлю. Ама просто сме в Германия, иначе бех минал. Бехме в Франция, аз съм минал. Е, ма той прекалено много държи този светофар. Чак ме дразни. И вече почнах да се... Ей, той е македонец.
тия евротройки как си бръмчат тук смело. Те са след много година дигат пътните такси. Той за евро 6 ще е много скъпо. Вземете следващият ляв за воли. Така, сега кой беше терминалът, който трябваше да търсим? Контарго, Контарго мисля, че беше Контарго. Дали е на тази улица? Тилштрасе. След 300 метра завийте надясно. След това ще пристигнете на место на значението. Кнауф гипс. А, да, бе, тук на Контаргото веднъж. Ето как карам си аз и един само колело. И аз тръгвам да завивам. Следващият. Тия дигнаха луд скандал, що тако. А, чай са, къде беше това? Тук ли беше или това е изхода? Чай да видим. Ай, бандата, слизам да го питам то. То е много дълъг шлеп. Как го управлява толкова дълъг, то от 500 метра е вати шляп? Може би и отпред има някакво кормило, където да го насочва, защото толкова дълго, ако само отзад се насочва, ми е странно. Отде минахме покрай тази камера, като влизах в Дюсълдорф, сега от Неус взех нов контейнер. Пак я видим. А, много интересно. Светна тази камера, ама мен ли ме светна, ония ли такова светна камерата. Аз със сигурност карах под 60. Много странно. Я да видя аз откъде ме води навигацията, защото трябва да минаме през Кьолн, така по единицата според мене. Отиваме за ОПЕ. Мол стара ръка. Айде да обобщение на маршрут. А не, тройката. Продължите надясно, след 8. Тройката. Тройката ме води, да. Тук са 46-та. Тройката и четвърката. Добре. Добре, така съм съгласен на този маршрут. Колко километра са от там? 107 от тук.
1.20 на обед. Аз съм утре за 8 часа сутринта товаряне. Сега трябва на паркинг някъде с туалетна да се спра. Цел 504 матик, 4 седмици Жора, и твоята S-класа беше с 4 седмици, май да. Много готино това автоматик с готина навигация, но това е много скъпо. Напоследък много бусове правят автоматици. Едно време бусовете си беха, в смисъл, бусове, ръчни скорости и такова. Сега ги правят едни луксозни такива, като за... Аз го зачувате, камионите ги направиха автоматици. От... Пригответе се да продължите надясно след 700 метра. Тук сега сме по 46-тицата, после по тройката ще слезем така от дясната страна на Кьолн. В смисъл, ако гледате картата, е от дясната страна, ако е по движение, защото слизаме надолу, Кьолн се пада отляво. Да. Да, също точно така наляво трябва. За Вупъртал сме. 40 метра, продължете наляво. То, що ми влиза в лентата така гадно? Превишавате ограничението на скоростта. Вече има камера отгоре. Бати кривата на стилка, направо ще се разглави камиона. В смисъл, той си е пред разглавяне, да? Ама... Ще ми газира бирата тук много и... Thank you.
продължи нагоре. След 3 км. Няма GPS сигнал. Към Алтохов със сигурност има места по това време. Все още може да се намери някое място. Ама сме далеч, защото утре като натоваря трябва да отида до Антверпен. Да го оставя, мисля, че на 17.40 или на 17.42 беше. Трябва да имам време за каране. След 5 км продължете наляво. Ага, как мина този Мерцедес е яко. А влезме ние в тази лента тук. Въпреки че навигацията ми дава, че трябва да седа в тия два ленти. Ама що има 5 км до това? Ай, че хубаво, пускаме с автовоза. Близи да светкам ти. Айде и поляка ще го пуснем да ви, какви сме пичове българите. Айде дай. Айде влизи, влизи, влизи. Много пъти ти светкам. Ах, че си шушо мигъв. Но ти какво снимаш и вайло? Аван, ако има нещо интересно, ще снимаме. Ето тук изхода за градчето Солинген. Едно време това беше символ Солинген. Най-големите специалисти по ножове, ножици. Просто като се кажеше Солинген, значи клас. Аз имам в нас една ножица, още я паза. Такава, баба ми е била малка, когато са имали тая ножица. Имаше щемпел Солинген на нея. Още реже като браснач. Ай, на не знам колко години е тая ножица. Сигурно са на много над 100 години. А тия новите ножици, са където ги продават, верно, по 2 лева са, обаче отдрееш няколко листа хартия и тя се изтъпи, не мога да реши. С
Солинген си е клас. Така, това е тройката надолу. Кьон ни остава от дясно тук некъде. И после трябва да фанаме четворката и в Олпе имаме още 84 км или не мога скием без цайси. Тия са много симпатични смарчета. Абе са много скъпи. Скъпи аз преди 10-ти години сигурно вече седи в нас. Имаме едно смартче с две врати, то е 2006 година. Поне от 10 години сигурно го имаме, седи в гаража. Единствената кола, където седи в гараж, е това смартче. Дизелово 800 кубика, голям самолет. Но вървяме с такива полуавтоматични скорости. Напред с два педала е, нали? Даваш газ, то си потегля и само като набере обороти, трябва да буташ напред лоста да качва предавките. С 6 скорости е. А надолу си ги сваля сами. И жена ми не мога кара това смартче. Купих и на едно такова с 4 врати смартче. То беше пълен автомат. Чега дигаме камерата горе, че има от тия камерите, където е доста дистанция. Той е... Що тия мерят и дистанция и скорост и какво ли намерят? Та жена ми това другото смартче, четирите врати, се научи да го кара. В смисъл, ходихме от Люлин, някакъв пич го продаваше, отидохме с жена ми и директно тя се качи и се прибрахме до нас. Ега ти минах през няколко паркинга, фу, в момента е 2:15, няма къде да се спре, камионите са един върху друг. Я видим, тук има ли къде да спре да отида поне до туалетната и ще продължи после. А, там от другата страна има место и тук би трябвало да има место. Да, бе, го нашето место тук си седи и чак. Така, аз отивам до туалетната вандата. Ония някакви маневри прави там на заден влиза, защото явно отзад го е спрел. На 25 км съм от адреса, къде трябва. Това е са един паркинг, готин с КНФ, тако. Обаче под наклон леко. Тук е сух пътя. Обаче там на паркинга е заледено. Ега ти, аз са тако и буксува, защото има съвсем лек наклон. Аз съм с пистарки гуми. На задния мост има 2 мм грайфер и на 4-те гуми. И викам, чак и тук нощеска ще стане нещо страшно. То в момента е 1 градус, ама нощеска, ако завали сняг, ако паднат температурите, викам, маре, да рискувам, защото нямаше да излезе от паркинга. То бе съвсем лек наклон, ама его са буксувам. А утре сутринта, и поне ми е в 8 товарането. В смисъл, аз тия 25 км ще ги взема бързичко, де. Ако няма някакви екстрени такова. Ама тук в Германия, гледайте, абсолютно сух е пътя. То не че има много сняг. Той снега е 10 см. Не е натрупал яко. Обаче... Там за по-сигурно некъде, въпреки че не знам тази зона в Олпе, дали мога да се спре некъде. Тук в Германия най-сигурно е Аутохоф.
Ама, смисъл, аз ми е празен контейнер, няма, не се страхувам за стоката, а просто няма къде да се спира. А на този паркинг имаше няколко места. И аз спрях и много се чудех дали да остана, защото беше готино местото, от едната страна беше такова затравано, нали, само отляво ще ми застане камион. Ама тук в Германия не е толкова опасно. Въпреки че аз като спрях зад градинката там, то беше с някакъв странен номер, не знам какъв номер беше. Някакъв скандинавски или шведски или датски беше. Не беше датски, защото датските са такива жълти. Шведски най-вероятно или норвежки беше. И такова, дръпна си пардето и ми снима номера. Аз съм на няколко, поне 3-4 метра от него, през една така като градинка, широка колкото това аварийната лента. Обаче пиче явно е свикнал такива румънци, българи, всеки като спират покрай него. За всеки случай винаги трябва, като спре някой до вас, снимате му номера. И сутринта като станете, ако нещо е станало, да знаете кой е бил до вас. Така, сега пътувам към Олпе. Полицейски бус. А в петък трябва да тръгвам за България. Той Боби вчера говорихме, вига как ще караме сега по това време. То тук са Германия, Австрия, Унгария, няма проблеми. Пътищата са е така, как е тук в момента. Обаче в Румъния и в България не се чисти. И е нещо страшно. Много интересно обвиняват камионджите. Ама тия камиони пречат на пътя. Такова бе, вие чистете пътя, па не се обяснявайте. Как по цяла Европа не пречат камионите, а в България пречат. Камионите били виновни, че не могло да се минава през проходите и такова. Аре, стигат тъпизми. О, красиво, всичко бяло. Снимаш.